Свалена топка и това е шанс за Атанас Курдов сам срещу вратаря Курдов и това е 1-0 за Славия. Изключителна контратака на белите и в 43-та минута Атанас Курдов извежда гостите напред в резултата. Никаква радост от страна на Атанас Курдов. Изведе Курдов, който пък играеше на ръба на засадата. Василев всъщност играеше на ръба на засадата, след това от дълбочина Курдов без проблеми излезе сам срещу вратаря. Ще е хубаво да видим още веднъж паса на Фернандо да Силва, за да се изчистят там съмненията за засада. След това, разбира се, при подаването с едно докосване към Курдов всичко беше в рамките на нормалното. Ето го момента на подаването. Много ми е трудно от този ъгъл да преценя. Левски имаше инициативата, сега има ли засада? Не, и хубава възможност за сините, възможност за Валери Божинов, който пропуска, но имаше и дигнат флаг за засада. Скорост развиха нападението, но се вижда, че засадата е очевидна. На Левски. Сега удар от дистанция право в Пламен Илиев. Корнер. О, това е чудесен шанс за Левски. Удар, рикошет и топката минава в страни от вратата. Бурни претенции обаче на много футболисти в синьо за игра с ръка. Бе последната преграда, но къде го удари топката? В никакъв случай не става въпрос за дуспа в тялото. Беше прибрал дори зад тялото си лявата ръка Димитър Пиргов. Така че основанията... Ето го и подаването на Кевин Бру, удар с глава на Павел Чмош. Сега абсолютно само е Валери Божинов. Позабави се Макриев, сега вади топката, но тя не достига до Божинов, след което изстрел на централния нападател. Ангелов с много интересно и успешно подаване, след което по земя не мина този пас на Старокин. Лошо положение за сините, след това дойде и удара на Чмош с глава. Сега нов шанс за отбора домакин да изравни резултата. Бру. Много опасна зона и това е 1-1. Димитър Макриев изравнява 69-та минута. Великолепно центриране на Кевин Бру. Може би 10-то от началото на матча, но най-после то донесе успеха за Левски. Славия много бързо изнесе топката в наказателното поле и днес. Ето го центрирането на Янков. Това е опасност и 2-1 за Славия. 2-1 за Славия, след като на защитата на Левски се пропука. Голистът му, нека да видим още веднъж. Ето го подаването, точно така. Македонецът ознаменува дебюта си с много важен гол за Славия. Още веднъж между двама, отново Чмош, Макриев не се намесиха по най-добрия начин. Добре следил подготовката на своите. Кевин Бру. Центриране. Ларсен Торе стреля с глава право в ръцете на Георги Петков. Представяне и на македонеца. След обед на Герена. Пламен Крумов. Ето го и удара на Крумов. Гол 2-2. Великолепно изпълнение на Пламен Крумов. Страхотен матч и какъв дебют и за Крумов с синята фланелка. На които Левски да разчита при статични положения. Прекрасно завъртяна топка в ъгъла. Георги Петков нямаше какво да направи. Топката буквално бе на сантиметри.